Добре, и здравейте хора! Днес ще играем на FNAF 1 и за всеки случай съм си взел коментатори. Здравейте! Добре. Другия коментатор се смей. Да. Надявам се да ме чуеш по-добре. С микрофон съм. Пусни ме на свобода. Добре. Тя явно не иска да коментира. Значи само аз ще коментирам. Ей, тя ще вика нея. В момента ме замери с опаговка от шоколадче. Да. Толкова ти ме почерпи с него. Ти трябва да го изхвърлиш. О! На първа нощ е много скучно. Да. Ще го му затворя, защото аз знам как се играе игра. Чуете ли Фокс? Това е Фокс. Стигане! Много много вика дън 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 дън. Дън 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 дън. Не, той вика сам. Фокс има невероятни певчески умения. Бе. Прочувам ми за стъпки. Вижте, много от вас не са виждали тук другата част от устата на Бони и винаги викате, че на сцената са много по-различни отколкото. Не, еднакви са. Добрите музика не е на добре. Аз ще свиря. Но само работи. Опа, това го направи напълно без да иска. Напълно без да искам. Това прилича на този Бони, защото е синьо, а Бони е лилав. Ма причули ли са само някакви стъпки? Фокс. Къпкейк! Ел, тук Фреди е плашещ. И що са ги рисували с тия черни очи? Той кога не плашеш. Те изписта ток. Много преценя са Фокс да не се събуди. Тук екраните ще ми се пуснат дъкът на джъмскерва. Фокс е милче. Ще снимаме на FNAF 2. То е ясно. Ще снимаш на Sister Location. Добре, съжалявам, усилих малко звука да видя как ще... Също така, когато излезе и Sister Location, ще снима и на нея. Ще помисля, защото не знам изобщо как ще играе. Като научкам повече за нея, тогава ще играя. Да не... Ще научиш да играеш в действие. Не, аз искам първо да научкам. Един час с 78% направо, това е чудо. Слушайте хора и се радвайте. Сори, че не... What the heck? Преди малко му беше затворена устата, заклеем се. И тук ми се вижда до скелета на what the heck. Тая игра ме плаши. Знам, че първата мама плаши тотално. Фокспанк! Стига сте слушали при слушалките. Не са чува иначе. Искаме да чуем певческите умения на Фокс. Защо още спи? Само вреца, ако пигна да ни тича. Добре, ни тича. What the heck? Аз съм някакъв тук ужас. Да, вярно е. Ще снимаме на Майнкрафт. Да, ти вече имаш клип на Майнкрафт. Да, най-идиотския клип на Майнкрафт света. Да, аз снимах го с първия си телефон, защото не знаех още кой скрин рекордър.
Все пак бях на 5, като го снимах. Изобщо не беше на 5. Не на толкова. Беше преди да Да. Приятели. Сестра. Да. Жал сме сестрата си. И нейната гадна приятелка седат тук и коментират. Нима съм? Това след клипа този човек тук ще пострада. Затова не очаквайте скоро нов клип. Не, ще очаквайте. Но Ако можеш да играеш с щупеника. не няма кефът тук вратите. Някакви са супер готи. Чика я няма. Здрасти, Чика. Ще те барна. Бу! Барнах тати стъпа. Охо. Стига да Фокси! Фокстър. Ей, тук на Пайрат колва звучи по-силно. Не, той ще спре вече. Я пак пусни на едно. Чакай, трябва... Пак пусни на сцената. Вижте, преди малко се виждаха зъбите. Бони. Най-вероятно. Ами да. Той Фрин Да се се раздвижва френчи. на... Да, ето го. Аз много мразя, когато на Пепа камерата се наври в камерата. На кой? Добре, 4 часа и 47% набрала ужас. Не. За мен. Много ще е добре. What the heck? Как се обърна? И всички ти му... Чика. В кинифте? Може в кухнята. Да, в кухнята я чуваме. Когато в кухнята е много шумно, защото явно не внимават с съдовите. Тази грозен да ме плаши, хора. Не съм чула някой да го е страх от пърлата. What the heck? Що ти почна се на кафталак? Бони. Нали? Страх ме хора. Споко бе. Ли сте Бони? Това не беше най-бързата реакция на света. Боже, ако чухте аз как Затова ги доведох, хора. За емоцията. Да, разбира се. По-скоро за моя чухиления, за нейния. За моята... Вижте колката. Добре, вече знаем, че Фреди ми е буден на първа нощ. Направо страхотно. Плаша се. Чика. Стига семейство уредиче. Фокси... Фокси Пей. Значи... Виши отстрани за това за Бони. Той понякога по 2 пъти. Пеша се може да се затвориш врати си и пак ще... Видях, че щупен. Дано и публиката да го е видяла. Не знам как да го не знам как се обработи, честно казано, клип. Тук с някакво смотано оборудване съм Може най-тъпия. да затвориш врати си и ще оцелезиш. Не. Аз ще оцелем като пичович. На отворени врати. 5 часа вече трябва да сме... Видяхте ли? Някак се премести. Постер, дето Фреди си оттелепаше главата. Свърши главата? Не, сега се махна. Да, то при малко имаш... Това е Rare Screen. Заради Golden Freddy става. Да, минах като Бога. Добре хора, благодаря за гледането, абонирайте, дайте положителен вод и чао, ще се видим следващия път.